Все по-ниска избирателна активност отчитат председателите на секционните избирателни комисии по селата в Шуменско. Липсата на вяра в политиците и честите избори са сред причините хората да не гласуват. За какво обаче дадоха гласа си избирателите от малките населени места в днешния ден? Да стане по-хубаво в живота малко. И за нас болните хора да е малко по-лек живота. Да има... Да подпомагат възрастните, да млади, за всичките да бъде хубаво. Да. Вие сте трудно подвижен, но въпреки всичко дойдохте до урната. Ами имам и на количка с нея, иначе много ми е трудно, но ако да правя, искам да гласувам. Защо трябва хората да гласуват? Тото е... Правото сега не само от къщи да мърморим, да намираме мах на този, на оне. Трябва да дойдем да си упражним гласа. Всеки ако го упражни, то ще бъде качели по-добре ще ми се струва. Има много ради, здрави не идват да гласуват, и млади и такова. Ама трябва да се гласува. Всяка година гласуваме, на години три пъти става откос. Избор, тези пари, откъде идват? От небето ли? Да дават на детската градина, да дават на болницата, да дават там на училищата. До сега, как се живеят? Аз съм 50 човек, 370 лева взел. Идваме да гласуваме само за звене на празното. Е, моя булка не идва да гласува. Я че бък сам вика. А викаме да идем да гласуваме и ка няма да идем, защото гласуваме на празното. Иска да се промени това живота. Хората да се добри, здрави, да се идрим заедно, да бъдем. Смяташ ли, че това може да стане? Предвид, че вече две години сме в избори и не успяват да съставят правителство. Уж смятам. Може от сега нататък по-добре да е. Защо трябва да гласувам? Защото не можем да обвиняваме само управляващите, като не погледнем първо от нашата вина. Ако не гласуваме, няма как да имаме добро правителство, няма как да имаме бъдеще за децата ни, за внуците ни. Това са поредните избори в рамките на повече от две години. Според вас, умориха ли се хората? Всички са уморени, обаче умората не на оправдава. Не на оправдава. Трябва да сме отговорни. За да имаме общество, което да е отговорно, трябва първо народа да бъде такъв.